Продължаваме темата с политическите условия и ротацията под въпроса с политолога Цветанка Андреева. Здравейте! Здравейте! Сега, факт е, че всички използват темата и въобще ротацията за договаряне на постове, на условия, на проценти. Но доколко реално е това и доколко според вас действително всички се стремят към избори, не се ли страхуват политиците отново от вкарването на едни хора в изборните секции, от риска, че тези хора няма да отидат? Струва ми се, че оценяват този риск и затова днес се даде, може би, поредния, но последен шанс, преди да тръгнат на избори. Така ли ви изглежда? Този път да. Категорично последен шанс? Да, така ми изглеждат нещата. Още повече, че новината на деня, според мен, която Борисов така ни поднесе, е, че сложи край на сглобката като управленска формула и предложи нова управленска формула, коалиция, която да е на пропорционална основа, според броя на депутатите и да е с цял мандат. Значи ротацията сама по себе си вече е безсмислена от тук насетне. Алтернативата на това предложение са предсрочни избори. Общо взето пътя е един, обаче, ако го погледнем реално, дали тази коалиция ще се случи сега или след избори, тя все още остава без алтернативна като управленска структура. Това, което ми се струва важно, обаче, политиците да проумеят към днешния ден е, че Борисов успя да превърне кризата в възможност. Така както, нали, по учебник, по политически учебник се работи, кризата да се превърне в шанс. Зад сърдитите му думи и обидения му тон седи едно ново съживяване на властта. Всъщност да предложиш коалиционно управление, това означава, че вече гледаш на довчерашния си неясен, не партньор, не коалиция, гледаш вече на потенциален коалиционен партньор. Да, този път той държи да бъде пропорционално представен партньора, но все пак говориме за разписване на коалиционно споразумение. От гледна точка на държавата, подобна стабилност е много по-оздравителна. А от гледна точка на обществото, това ще донесе една прогнозируемост на властта. А между другото и се предлага ясно носене на политическа отговорност. Вече ще знаеме кой е излъчил съответния министър, кой носи отговорност за неговите действия. Нещо, което сега за 9 месеца оставаше неясно. Добре, но чуваме, че те си говорят така с доста странен език и продължават да си говорят през медиите. Какъв знак дава това? Няма да се разбереме, не искаме или искаме строго делови отношения, няма да влизаме в подмолни споразумения. Езикът политическият е наистина странен, с подхвърляния за скутове, за неразбирателство. Означава ли това и че на една маса няма да се разберат? Ами, вижте, изключително се влуши политическия тон, защото той започна с един шантаж. Всички чакахме безпроблемна ротация. Всъщност от страна на Продължаваме промяната и Демократична България се излезе с един оптиматум, с този меморандум или се отива на избори. Но вижте какво казват и двата партньори в досегашната сглобка и евентуално бъдеща коалиция, че отиват на избори. Никой от тях не казва, ще търси мнозинство, нов формат на управляващо мнозинство в този парламент, което говори, че те потенциално гледат един на друг като партньори, все още на хора, които могат да гледат в една посока и да имат общи цели. Говоренето обаче измести политическия смисъл. Скандалът се настани вместо по разказването на политическа стратегия. Какво ще прави тази власт? Скандала, ултиматумите изместиха политическия разум. Така че се надявам в този последен шанс за тях да светне червената лампа, че езикът трябва да се промени. Да не би това да е заради евентуалния опит в крайна сметка да направим по-малко сърдити привържениците и на ГЕРБ, и на Продължаваме промяната, които са им сърдити, че направиха сглобка, взаимната сглобка и евентуално гарантиране на тези избиратели при евентуални избори, колкото и да говорим, че сега за страната не е добре отново да отиваме до урните.
А ние така или иначе отиваме на избори. Отиваме на европейски избори, които, дай Боже, да са интересни и за електората, но за политическата класа ще бъдат изключително важни, защото там ще се гледат под лупа резултатите. Ще се гледат има ли промяна в съотношенията между първи и втория на последните парламентарни избори. Ще се гледа, например, представенето на ДПС. Така че европейските избори вкарват политиците ни вече в контекста на предизборна кампания. И да, те са длъжници на собствените си електорати. В този смисъл ГЕРБ имат логика и причина да отидат на избори, защото дори социологията сочи, че техният електорат е най-недоволен от влизането им в сглобката. Затова и Борисов предлага нова формула, нова управленска формула за държавата. Но едва ли ГЕРБ искат избори, т.е. ще използват европейските избори за един тест докъде и как е техния електорат. Имате ли наблюдение, че те наистина, независимо от ултиматума, по-скоро биха искали избори 2-1? Аз мисля, че това, което ГЕРБ казват на партньорите си, нека да ги наричаме така, им казват, вижте, пред вас няма два пъти, има един път. Ще се стигне до коалиционно управление, ако сме разумни и ако следваме политическата логика на собствените си идеологии. Но ние ви предлагаме да направим коалиция сега. Ако не искате, ще минете през избори, които вероятно ще паднете надолу като проценти и пак ще бъдете в тази ситуация, но вече в позиция на малко по-слабия партньор. Поне така сочат социологическите сондажи. Така че за ПП пътя е един на практика. Но какъв е за хората? Поредна политическа криза ли? Надявам се наистина да не се превърне в политическа криза, поне не онази криза, която ни беше позната до преди съставяне на това правителство. Защото това правителство беше антикризисно. То успокои обществото. Може като цяло този кабинет да няма висок рейтинг, да не е толкова харесван. Той е неразпознаваем дори като политически фигури. Малко са хората, които могат да изброят имената на министрите в този кабинет. Но този кабинет донесе това спокойствие и на институционално и на обществено ниво. Дано да бъде така и след ротацията. Благодаря. Дано по-здрава власт да видиме. Да, дано. Не просто така, но и по-сериозна и здрава по-сериозна, власт. Да. Благодаря за този разговор. Благодаря на вас, че и тази вечер бяхме заедно. Останете с нова.